Седя или по-скоро стоя там и си мисля. Добре, обаче ние сме се събрали днес тук в Скопие именно заради историята. Ако не беше историята, нямаше да се съберем, защото историята е памет, а ние без памет не можем като разумни същества. Така че част от тази памет, която ни е събрала днес тук, българската историческа и национална памет е на полковник Борис Драгов. Едно голямо име, което съм слушал преди да съм почел. И съм слушал от дядовци, прадед. Това е духа, символа на българския войн. Не на българската армия, не на българската война, а на българския войн. И такива фрази като празна раница не пази граница. Има драми, има. Той ми слушал действително, ето, не вътре. Това значи памет. Ако я поделим, разкъсаме, забравяме, ме накара по някакъв начин да забравя нещо, аз това нещо. Накъде ще. Но Борис Драгов свърза с армията. Значи с военното училище, там тръгва всичко. Никой, или поне много малко хора така си дават сметка, че Борис Драгов не е сам. Че той е обиколено една група или по-скоро плеяда другари, негови връстници, всеки от които ще остави следа в освободителното движение и на македонските, и на тракийските хора. С господин Симев вчера проведохме един разговор по въпроса за генерация и за випуск. Неговия випуск на Борис Драгов и випуските около него, връстници, съдържат имена като Гоце Делчев, колегата Георги Бутазов, Ефрем Чучук, Мичман Тодоров, Димитър Атанасов Думбалан, полковник Стаматов, Борис Сарафов. Всички тези хора са били на едно място. Учили са заедно, мислили са заедно и в мислите им била Македония.